Добре дошли, аз съм Абът. Microsoft Access 2010 може да ви помогне да разширите ползите от анализа на вашите данни. То улеснява управлението, анализирането и споделянето на информация, независимо дали сте свързани с мрежата или не. Нека да погледнем. Предварително изградените шаблони за бази данни, които са най-често използвани, лесно могат да бъдат пренастроени конкретно към вашите нужди директно от менюто. Започваме като отваряме предварително изграден шаблон за база данни от така нареченото Backstage меню. Сега ще въведем в базата данни необходимата информация от Excel. Инструментите, необходими за персонализиране на базата данни, лесно се намират в панелното меню на Microsoft Office и, както виждате, са удобни за ползване. Когато анализирате информацията, вие често използвате различни източници. Access е като сборно място за тази информация. Вие можете да въвеждате информацията от Excel, SQL сервер или чрез OLEDB метода от други източници на информация. За да превърнете входящите данни в използвана информация, която да проследявате и анализирате всеки ден, вие можете да използвате формулярите, въпросниците и докладите в Access. Ние можем да създаваме обширни формуляри и доклади с едно натискане на мишката и е лесно да се възползваме от познатите Office Art Themes. По този начин можем да направим динамични доклади, поддържащи условно форматиране, което позволява да вникнем в информацията. Вие ще намерите всички дейности, които можете да извършвате с вашите файлове в Access, в така нареченото Backstage меню. Тук можете да отпечатате доклада, да го запишете в PDF формат, да дадете права за достъп до базата данни или да изпратите работния лист на колега чрез Outlook. Аз ще публикувам моя в мрежата, за да го споделя с колега и да помоля за коментар. Тъй като Access е интегриран с другите инструменти на Office, като SharePoint, ние можем да публикуваме информацията и да я управляваме през мрежата без помощта на колеги от отдел информационни технологии. Благодаря, че бяхме заедно днес, за да видите как Access 2010 ви позволява да извлечете повече от вашата информация и да я споделите с хора от вашата организация и с такива извън нея.